Така, ще изпълня ARP Spoofing в работна среда GNS3, лабораторна. Имам за целта два компютъра, които ще служат като клиент устройства. Свързал съм ги към Switch. Към Switch и съответно съм свързал една Kali VM-ка, която съм си настроил и съм си импортнал в GNS3. Да видим само какво става. Така, тук всичко работи. Трябва първо да си конфигурираме тези устройства, клиентските. То го слагам двойка. Добре. Този ще е двойка, следователно други ще си го направя тройчица. Добре, това е. Gateway няма никакъв смисъл да слагам, понеже е супер проста топология, даже нямаме и рутер. Всичко е наред тук. Да видим какво се случва с калито. Тръгва, ама друг път. Не мога да пише. Ще използваме EtherCap. Много широко разпространено в тия среди, точно за тези атаки. Да го пусна през sudo, иначе не стане. Добре. Сетъпа на пръв поглед изглежда окей. Пускаме си лекичко и тактично. Сега ще си сканираме за устройство да видим дали не съм объркал някой IP. Добре, два хоста ми добави. Това е супер. Това си го добавяме към Target 1. Тройчицата си я добавяме към Target 2. Така, сега да видим какво става. Ще пуснем един лек ARP Poisoning. И да видим в View Connections какво се случва. Направо да си отворя Wireshark за по-добре, няма да се занимавам с глупости. И ще си го пуснем Wireshark сега да ни слуша на ET1 канала. Така, те даже излизат съответно вече двойката и тройката. Обаче, ние, за да имитираме някаква дейност, сега ще пуснем едно пингче. Така, от двойката към тройката. Лекичко. Добре. До тук всичко е добре. Прехващаме комуникацията от двойката към тройката. Сега съответно ще направим също, ще опитаме също, само че в обратна връзка. Добре. Няма да видим какво става. Оп, ето го в момента излиза. Добре, супер. Значи, в момента показах един много елементарен показ на ARP Spoofing. Най-вероятно в следващото видео ще добавя още виртуалки, които ще служат като клиент машини. Калито ще го използваме да подслушаме комуникацията между тях двете. Също мисля, че ще е интересно, ако настроиме протоколи за сигурност на мрежата и тогава ще опитаме пак да направим ARP Spoofing, всъщност ARP Poisoning, да видим дали изобщо ще стане с протоколите за сигурност и ще видим каква е разликата между този опит и следващия опит. Това беше за днес.